Аз утре на работа. Но гледай, но как може да се отива вкъщи с такъв риболов? Как? Ти гледай го прави просто. Не. Как не ми се ходи вкъщи? Просто не можа да ви разкажа как не. Здравейте, колеги! Тук имам мухички. Дошли сме да ловим по Сафрида, а направо не можа да запиша началото, защо ми едят мухички. Но не едят, направо вече аз ги ям. Дошли сме яни на морска гара в Бургас и направо много Сафрид. Спирам да снимам, защо много тежко като виждате. Тая шестица точно. Малко по-дълга, но 5-10 прекрасно. Тъй. За ким гледах на завършък, ми удари ръбата. Е хубав. Малко не можа свикна, защо време на пропадване на влакно и на естер другото. И не можа свикна. Ого! Да, добър. Саванс. Ух! Добър. Той като тигър направо. Да, виж как някаква шахта става. Това направо хубаво. Чакай, тук е риба. С тая ръка вече я сеча. Чакай, и аз тук. Не е скумбрия, но пак. Чакай направим снимката. О, много добра снимка. Мале, ми трябва вече да отивам, Яни. Нали? Колко е часа? Аз на това не знам. Чакай, това вече 12, нали? Без 3 минути 12. Искаш ли до 12 часа? Давай, още 3 минути. One hour later. Добре. Мале, утре на работа, какво правим? Точно, пазачи на пристанищата. Нали ще купим такива пречки? Ого! Гледай ако прави. Ого, Яни, чуваш, свята, аз го водях както пастърва и накрая така. Да не го стървах. Това е много добра риба. Ху-ху! Погледай колко... Чакай, а как ще... Утре ще е просто... Ние сме зомби, двама така. Доволни, но са зомби. Утре ще се закисняваме в училище. Дете ми казва, какво се случи се? Ми казва баща му... Ловя ръба. Туй! Ого! Ко права? Ого, той е много добър. Да. Но направо тя май пълно да спим тогава да идва. Може би да. Ого, скумбрия. Я не спира. Само схвърляне не вече го. Ого, какво дърпане имам. Аз мисля, че той ми дърпа малко премалка изтегля. Ого. Пак добър. Не, просто... Той не е добър, но... Не, но как не е добър, но нормално. Ти 5 класа, Фрида. Ой. И отгоре. Да, отгоре. Ако беше събота. Така ще пълним моя кофа и след той започнем да слагаме в куфара. Точно тъй. Ой, тая е научена вече. Мале, на морска гара Бургас. Не ми се вярва. Отиваме на 3000 км по някъде в двете посоки, а тук на морска гара Бургас. О, Яни! Смятай какво правят. Просто не може.
Мале, гледай какво прави с водицата. Ту. Да кажем малко място, къде са на Морска гара. Защо не навсекъде кълове? На Морска гара накрая. Виж, на Морска гара накрая. Влизате оттам, не знам дали се вижда. Там се влиза, там хотел. И така тик до як хлупа. Тук вече сграда. Или как се казва на български това? И това е край. И се хвърля това е. Събота, неделя заповядайте. Ще хванете много риба. Гледайте ковяк риболов. И са малко оставите по-късно. Сега е 0010. За съжаляване, но... С 10 минути закъснявам вече, не вижте резултата. Но абсолютно заслужава. Днеска ние сме ловили сияни с 2 грама чебурашка и ползваме му бели силикон Rocket Worm. Направо, като гледате, няма спиране. Кълване едно след едно. Препоръчвам да отивате, вземете едно розово, зелено и задължително бяло. Бяло с малки кукички на чебурашка. Върви просто страшно. Аз по принцип... Аз не познавах, че такива страшни неща се вършат. Не, за първи път на Морска гара съм. Тая година. Тази година? Не! Ще безславно умре. Не, аз го там вземам. Не знам дали са така хваща на чепаре, като не сме диска на силиконе. О, либеричето! Ти, ковудар. И само... И гледай, ядри! Не съм ловил отдавна таков риболов, не съм правил. Гледай какво прави. Фу. Всеко хвърляне рибата. Ей! Хо-хо! Точно тук в крака. Значи как се лови сафрит? Как днеска се лови сафрит? Слагаме такава примамка. Тая прозрачна, тая малко се свети. 2 грама чебурашка, малка кукичка от Филстар. Тук вече Яни аванс. Играе свирли напълно. Така че слагаме брек. Точно с пропадване, защо риба се държи горе сега. Аз го така обърна, да имам максимално голям ъгъл. Хвърлям натат, така. Води се слагам така. Да има максимално ъгъл и чувствителността, даже когато духа вятър. Хоп. Сега даже се позавърших, вижда какво прави рибата. Ей, така. И го вадим като с отварен аванс, като... Точно. И между друго хубави. Той ми падна. Той ще продаде лодка. И така, хора, да разберете вече просто 2 часа, но може би не 2, час. Са риба раздвижа и час няма спиране. И всички хубави сафриди. Кофа по-малко са пълни догоре. И Яни вече вади рибата. Аз намерих там точка за себе си по-нататъка. И ми много там върви. Само с пропадване ми там върви. Казал, че с пропадване върви. Страшна работа. Просто луда работа. Всички са хубави. Погледайте тук колко има вече риба в кофа и няма спиране. Утре дете трябва да отива в училище, а баща къде? Точно, а баща на риболов. Баща откачен, не може да спре и отива в къщите. Защо кълват сафридите? Ми убие жена направо. Може би на това е края на канала ми. Ти между друго с Джавикс, нали?
Нещо малко и риба започна да скочи от кофта. Просто не съм очаквал такъв риболов днеска. А какво направим? То на морска гара. И то на морска гара. Не съм очаквал. Утре сутрин на работа ще бъде много развален ден. Но направо това заслужава. Какво да ви кажа, не знам колко там, над 7 кг сафрида не сме хванали, по 3,5 кг, а може даже и повече. Може би там 8-9 кг. Утре ще изтегли яни тези риби и така. Добре, просто супер риболов. Днеска е вторника, нали, да. Утре ще кача видео като е, без много обработка, защото такава нощно време много тежко се снима, но надявам се, че ще се виждат риба, че ще се види колко беше голям кеф. Чао за сега, с вас беше Макс, до нови срещи. На всички мир на света.